Здравейте! Днес съм се запътил към фотосинтезис да си купя нови микрофони. Идеята е да вкарам допълнително аудио от гласа ми в каската в камерата директно. Сега процеса го правя като правя дублаж, аудиодублаж, допълнителен при постобработката на клипа. Идеята е от сега нататък, докато карам, да си говоря с вас. Един вид. Ами това е. Това е, може би, последният запис, който правя на аудиото вкъщи. Следващото, което ще чуете от мене, е от новите микрофони.
софийските задръствания. Между другото, днес центъра на София е някаква трагедия заради протестите на зърнопроизводителите и на, как да им викам, миньорите на какво там. Абсолютно ги подкрепям хората. Крайно време е държавата да започне да гледа не за интересите на една шепа политици, които се пълнят душите, а да помага на хората, които плащат големите данъци. Може би някои от вас ще кажат, ама те не си плащат данъците, правят далавери, крадат, лъжат, крият. Да, и това е така, но за това също е виновна държавата. Има данъци за плащане, държавата е тази, която трябва да ги осигури тяхното плащане. Така че те оправдания не минават. Планира да предприеме някаква маневра, което пък
всички знаем и сме виждали, има много случаи, когато те не гледат. Просто тръгват. Ето това е едно от най-готните неща, за да ставаш най-най-най-отпред и като дойдете псуват. Но каквото купят, все пак ти се пържиш и на тебе ти е студено.
там. Говоря си, мога да си позволя, говоря си. Стопа не си говоря. Да, но със мен